Имам порно клипчета. Тъй, че внимай. Да не го изтриш, не за друго. После трябва да възстановяваме Какво информация. искаш да снимаш там пък? Всичко трябва да снимаш. Да, ще снимам. И... Ще говориш ли? Не, те не знаят български. Нищо е на английски. Само трябва да снимаш кабел на това. За кое? Чакай, аз не съм пуснал да снимам. Аз съм писал. Значи има зъби. А, те не... Тук всичките Теодор, другите Иво, третите Искрен, всички на квадрат. Стой така. Красива композицията. Кажи само, ако можеш да зумираш и това да... Добре, върни. Максимална температура 90 градуса. Снимайте на мен да му иде по качество. Добре, сега вече само видите, че трябва да снимам, така че не е проблем. Ако искаш да мога да кажа. Не, метна. Ти къде се слагаш се? Да, те. Метър от България, добър ден. Как ви е потребителските ми? Може ли пред 191 да ми повторите повторно, защото много отлично. Ало, какво е потребителските ми? Пред 191 какво има да ми повторите, защото прекъсва връзката. На какъв адрес е това? На блок 119 ли? Ало, на какъв адрес е това? Така, с 300. Надолу са ли 300 лева? И нямате следни иконка за свързване. Ало, чувате ли ме? На какъв адрес е това? Добре, няма проблем. Само да питам кабела, пъхнат ли в пункта? Добре, да е кабел. Добре, минето на български или на английски? На български. Може да го намирам. Добре, пъхнете на старт менюто. Четвърто студентско общежитие. И там текста контролен панел. На четвърто намирам само Така, в контролния панел търсите иконка. Може да го кажете по води с 4 мониторчета. Една на друга така. Да, стартирайте тази иконка. Ало, чу нещо се? Така, сега се отвори нещо горе. Там, какво пише в ляво? Сега само ви чух. Не знам до сега дали сте казали нещо, но сега ви чух. В тема се свържем отново или защото не ви чувам, не мога да намеря пред този системи в този начин.
Чувате ли се? Сега ви чувам. Сега ви чувам. Я ми кажете, в правителството ми бухло. Да? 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 Задачи. Значи се търсите установяване на нова връзка или Да, мрежа. ще намирам това. 4. Установяване или задаване на нова връзка или Не мрежа. намирам такова правителство. Исо? Да, 91. Исо? Сега го намерих. Значи ако са Така 6 неща, имате... ако са 6 неща, 6 са редовете. Така вие сте били записани за проблем. Били сте записани за проблем, сте нямали интернет. Така, и имате забрана заради влизане в две различни места. В 11 и 15 на 19 четвърти днес. Имали сте проблем с кабела? Да. И бутон Next има, нали? А местите ли сте го от компютър на компютър или примерно сте го вадили, докато не сте били разкачили връзката? Дайте напред. Да, значи може би това е по 10-11 ли? Сега трябва да изберете каква е на връзка. Днес към 11 ли е станало? Или Broadband. Преди обеда. Добре, сега ще премахна това ограничение. Три буквички. Кое е малко? Май ще път... Да. Трябва като го извадите от рутера да изчакате 10 минути или да натиснете копчето за разкачане на връзката на рутера. Това трябва да се разкачате връзката. Картинките какви са отпред избора? Така. А сега... Рутера ли стартам? Нали така? Която изисква име и парола. Това трябва да това ограничение след 10 минути. Да трябва да може да се карате в рамките да имате интернет. Не знам дали в интернет. След 10 минути изгасите адаптера на рутера. След 10 минути го включете и всичко трябва да бъде наред. Нашите Да. Какво томто? Не. Няма да ползвате старата, искате нова. Томто е навигация. Да. Томато е за... Тук бах майката. Те рутърите Няма вече да са на ползвате интернет. старата, искате да направите нова. И трябва да се отваря. Трябва да се отвори друг прозорец с 3 избора. Добър ден. Ето това PPPoE, не го избирате. Ще ще загледа. Така, следващия прозорец трябва да си върнете потребителското име, паролката. Алтена? 19? Да. Значи тази грешка 691 означава, че е нещо потребителско име или парола. После има две кутийки в долната, слагате отварята. Да. Следващото поле трябва да натиснете TCP IP. Може да Трябва да пръстите се знаете IP адреса, устройството и такива неща общо. И се слагат статично тези настройки. Да, направо. Няма че това е име на иконка. Сега слушайте внимателно. Не натискайте още нищо. Чакайте малко, не го натискайте. Значи, бутона за свързване, като го натиснете, след него ще се появи веднага още един бутон. На същото място трябва веднага да го натиснете и него. Пропусни означава, не знам, на гръцки да не знам. Да, значи сега като натиснете свържи се, на същото място ще излезе един бутон, трябва бързо да натиснете и него. И след това ще приключите с тази част на нещата на настройката. Трябва накрая да излезе бутон за затваряне.
Добре, действат сега. Натиснете единия бутон и да нагаснете него втория. 58, На същото място. 8. 8. Не го слагайте. Същия само, че с 2 накрая. Веднага натискате това бутона. Успяхте ли? Ето в България да върнем. Последното, третото. Гледайте, Да се установи въпреки това връзката. чуваме ли се? Така. И след това трябва да има бутон за край. Ало, Добре, значи това е успешно. чуваме ли се? Сега върнете се пак в предишната папка, където избирахте отляво. Това колко избива колко. Така, значи сега трябва да бъде следващото след това, което избрахте. Да управлявате или да ръководите или там да променяте междуните За настройки. какво са послани? Тъкнете там на този надпис и трябва да ви Аз съм се съгласен. отвори прозорец, в който ще видите тая иконка, която ви сте направили. Добре. Сега дайте десен бутон върху нея и натиснете най-отдолу на менюто. Свойства трябва да означава. Ако не забие в следващите 4 минути става много лошо. Така, сега ще отворим ново прозорец Ще с свърши. едно празно поле. Така. Да, но тук не е Това празно ограничените поле с колко с килобайта. малки букви на латиница Така. трябва да напишете Така да бъде. home-UNL. Дайте ми потребителство. Дом на английски _UNL. Home-UNL. Те така. Освен да отваряш страница, Home-UNL. това как да пишете. Букви на 68 на клавиатурата. Даже и връзка на Skype нямаше така. Тогава може да не съзнае дали ще имаш ти за Home-UNL. Аудио ще имаш. така. Добре, дайте ОК. Може да ти изкараш, но Така, сега пак Един пинг, като пуснеш с същата 1024, иконка. да не са бързи Дайте пътите, десен за да бутон. прави 12 Трябва да крата. изберете Добре, да сега се е направи преводът на работния плод. Това скоро ще ти разбите ръка. 12 мегабита прави. Мегабита. Да. Аз не мога да съм Ема толкова за да си спомня, че малко съм не знам. Мой прес е такъв G, Да, като трябва да 12 направите мегабита работния прави. плод, само потвърждава. Аз с Nokia да правях много. Чай да Само потвърждава. Това ще го прати директно. Сега, отидете на Ще да работния накарими плод телефон. и я стартирате иконката да видите. Чакам колко Чакай да се прегледам графика за утре. Добре, към 11 спомня с вас тогава. Добре. Да, Не, жена му ще изчака. Само ще натиснете Няма бутона да свърши се. така виж, аз ще да оставя. Те се чукат, а? Не, утре съм утре на работа. Към 11 тогава. Да не се разкрил да успея тогава. Добре. Да, Той ще е добра спорта. Вижте, аз съм от него само едно нещо. Пусне цяло отбори от случая да се Отворете интерация. някой сайт. Я това виждам. Колко трябваше да се Още 2 минути. Карам вътре, защото не съм се подготвил. Аре забие. Само да го пусне от случая надолу и да го включи в случая. Как че му се знае България? трябва да мърдам в този Чистата няма да влезе. Може да се разправя за пенсия. имате интернет. Аз ще разправям с тези кошти. Защото няма да прекъде да влезе. Аре забие минута и 45 секунди. Къде изпита това нещо? Тя па веднъж да тръгне и 8 минути да изкара. Да видиш. Случва се 2 часа да издържи. Ама в принцип към втората, третата, четвъртата минута и забива. Първо трябва да ви изключа на тази връзка от иконката. Да не сте такава. Значи като изключите от иконката, може да извадите и кабела и след това търсите мрежа www.networks.com. На тази мрежа трябва да се закачите и като се закачите на нея, отново да стартирате тази иконка, която направихме преди малко. И като се свърже иконката, ще имате безчинство. След това натиснете Connect. И тя първо иконката ги помни. Само още нещо, тук имаме информация, че вие имате рутер. В момента този рутер ползва ли се? В момента е включен рутера.
Добре, а можете ли да го рестартирате това да го изключите компютър, да го включите на ново? Чух добре. Да го повишите. Ами... Развиете го там. Ами, значи, добре, вие на картичка, Обичам, смисъл. Добре.